И здравейте хора. Искам да ви покажа моят компютър отблизо. Тук тези неща са на големия брат. Негови лични неща, не им разбирам. Малко екрана отсече, но не можа да го оправя. Значи тук го хрома. Мисля, че повечето икони ги знаете. White Sparrow Online, също на брат ми игра. Хамачи, Майнкрафт, както може би знаете. CS 2. Моят компютър, моите документи, както винаги. Това е за CS сервер, но не го използвам просто като икона. Warcraft, Muto, тук вече Аурората. Скайпа, Гарината, Камплиера, оригиналния Камплиер, Most Wanted, Google Chrome, Utorrent и Нампа, клипчета, тук текст документи и така. Моят компютър ето какво има, само да зареди малко, докато снимам. Оле ужас. Когато снимам малко лаги, ама няма как. Сега ще чакаме. Ето го. Ето в дете какво имам. Флашка, тук не трябва да покажа нещата. Games. Те са набрат нещата. Warfare, Warcraft 3, CS. Most Wanted, Му и Lineage 2. Музика, някакви рандом песни. Джага, дефалто. Саундтрак, ужас. Торентите ми. Това, което се тегля по принцип. Warcraft 3. Ето може едно по-едно да... Значи той е фраф, само набързо ще го изтреля. Ето какво има. Ето, той също трябва да го стреля. Това имам фрапса. Да не рекламирам. Ето. Това е CS ми, камплера, терминатор, някакви такива неща. Сега се чуя как да го затворя. Защото малко отгоре и аз не виждам. Ще чакам да заради. Заради. Баби ми компютъра, кой да направя. Това беше. Никой знае колко компютъра ми. Много бавно зарежда. Това беше хора. Само да заради това. Giveaway. Аз съм се объркал с другия ми акаунт с VegansBG. В Rightback Freerun в момента набираме сабскрайбъри и имам 7 сабскрайбъра. Аз съм се объркал с VegansBG, но както и да е. Но хора, това беше. Ето тук бандикама. Както и да е. Това не ме интересува. Приятен ден!